Baklavayı. Hadi bak. Mava o bir. Sakerdan mı? Sakerdan mı? Sasuka. Tatına çal. Tatuna yalo. Tu care ca să ne hâscați la un tip. Ură dar. Ani slima khota. Burjuk compraste canatão. Namoretul să mi bate. Batem, Leni da proști malco така. Emile, ti comprași pe tam, be? Да видим малко Hai, Emile, ti comprași tam. Аз ли бе? Аз нищо бе ти? Нищо tu? Нищо tu. Emile. Emile. Това е яко му дене бе човек. Слеми си сте, що знам? Емиле. Емиле. Буржук. Буржук какво става бе, приятелю? Ще ми захар туда. Фащам си кура да расте, бате. Ай, Емиле, Май са тука. Ела тука бе, ти ли спика това, тук е нещо това? Без да искам. Ти ли спика бе? Без да искам, бате. Не ко пикаеш тук, виж какво стана Виж бе? Тошо, виж къде са кри. Не ко пикаеш тук бе, Тодоре? ще ми захар туда. Не ко пикаеш тук, виж какво направи бе? Кой бе, чай да си прави? Не ко пикаеш тук бе, вземане. А те ми за туда да бяха туда. Как ми си тук, ти си Емил Васков? Ангелов там. Емил Ангелов. Мъкни бе, тъпунгер. Ще ми захар туда да, мала. Приятели, матho съм антел. Манда гайара, бако. Гледайте какво става тук, момчете. Așa, nu pasă și la aici. Аре бе. Ce te ești tucă? Ебе, ко правят тия момчета? Reportaj в емисиите. Виж тук, виж. Майко! Даде на коча на моча. То от реката по... Взе бе. Виж бе. От реката. Това в реката няма толкова вода бе. Абе, Емиле, снимай там, бе. Къде бе? Емиле? Туда, другия меч. Не. Така, няма някакъв, да бяха на стана, Ето това ще направим. Аре, бе, Емиле, снимай още, бе, Емиле. Не можем да си пеем в къщите, бе! Емил Васков Ангелов. Жан, да че радио Емиле. Бургер, Тодоров да ме еди Бургер, Руситов. Сашо, Руситов, Ангелов. Сашо, Йорданов, Леле, там зътка бомбона. Чакай тук. Хайде да ласам друга рум. Можеш ли да ласа? Как е, Андре? Харио? Харио, Аре, бе, аре, бе. Дътката хара рад. Леле. Снимай тук, виж какво става тук. Гледай, гледай. О. Леле, мал. Емиле, е тук снимай, Емиле. Е там. Снимам, Тодоре, Тодоре. Така, хубаво. Абе, Амет, Сашо. Абе, Степане. Чакай тук. Чакай. Мале, това плъх има, бе. Това пуска напросто. Гледай, Гледай, чакай. Бати. Водата. Той като се редава. Там не може. Може ли е тук? Може ли е? Айде, айде. Мале. Снимайте на живо, снимайте, вижте. Вижте на Хота ТВ. Ето Асенчо. Собственика. Лате бе, господине, дайте ли да ме Дайте едно хубаво време, Ничо, там как казва. Вади, как души? Баси. Вади, тук. това връзка сокерла. 60 см вода е, бе. Я тук, бе, Емиле. Селе, дайте един репортаж, бе. Емиле, яла кажи бе, бате. Емиле, Мога да се радвам. Емиле. Ядка, ядка. Снимай, снимай, бе. Емиле. Идваме. Хляб няма, не скутре, няма. Во, сокеренско. О, Педал.
Къде ще отиваме сега, Емиле? Чакай да видим тази къщица. Какво стана такото? Я тук. Не там бе. Ето тук. На да ви. Супер, супер. Бе, Стефане, къде се загуби ти, бе? Снимай тук, бе. Къде? Това е на спортните емисии. Шишола махлата. Чарата. Долната Семни, махла. бе. Това е долната махла, вода има гьотере. Господине, да, разбираме. Така, снимай тук Господине, махло. разбираме. Вербато. Снимай да Снимай тази с това. Да. Той с телевизор снимай тук, бе. Имам Ще 100 бе, с телевизор. бе. Снимайте, господине, ще струва много пари. С телевизор ли ще ма плашиш тук, бе? Снимайте, господине, няма толкова пари за 100 с телевизор. От малко. То с телевизор не какво важа. Да бе бял, бе, господине. сте курвила! Хаци, искам малко така да покажеш как се плува тук нещо. За ко? Бягай бе, ти мърдни бе. Айде бе, покажи ми бе. Покажи малко бе. Айде. Айде, айде. ето виж, ето бягай. Хайде бе, хаци. Хайде да се връщаме. Там много ме умири. Къде? Опа! Интернет, само без Мама! Мала, Бака, тя духва. Майко! Само вижте колко съм потънал. Вярно ли е? Това е Емил Ангелов, бе. Вижте, снимайте, виж водата до крак. Как? Вижте, Да. вижте тук, цялото. Панама нещо. Звяр. Леле, не искам да тръгвам още напред, защото ще се отдаем някъде. Айде обратно, мърши! То ще е педал. Това ще педала. Айде обратно! Леле, браво! Туки! Тук се отдаем, ако продължиме още малко напред, а? О, господа! Кажете на света какво става! Кажете на света какво става! Кажете на света какво става! Добре, тръгвате. Добре, да. Емиле, темни се и ти, бе. Оп. Това е мил. Иска да се показва чак. Раздайме го, чек. Ама мато съм се ския. Андо интернет. Има нова промоция. Река Дунав. Така ли вече ще го Река Дунав се понесе в Шишола махлата. Плувай малко, да те видим как плуваш, бе. Плувай малко да те видим как плуваш. Леле, тук направо. Плувай малко, бе, господине, да те видим как плувате, бе. Искам да помня. Я ще кура тук. Здравей, господине! Сега ще покажем къщата на господин Ръб. Кай, той ще... Само колана нога. Тук съм, бачо! Тук съм! Така, снимай малко тук. Така спортно е. Добре, Ти кажи едно нещо. кажете. И с тази камера не искам да ме снимаш. Не, кажете нещо за това бедствие, бе. Така ли, басейн ли? Да, най-големия басейн Чак. в Люмец. Да, същия. Басейн си. Засилме на махата да покажа. Кач, Дарби. Супер. Дарби. Чакай. Господин кмете, ще се оплачим. Я. Това ме семи, бе. Това ме той, това махла.
брат. И той ли е там, ага? Давили. Ето един господин от пет същите. Кажете нещо ми, господине. Запрала. Докаре пари. Отиваме към горната махала, там няма никакви такива поражения. Поражение от ДС. Река Долото принес в Марица. Целунете се, господа, да видим. Не. Най-далеко Супер! Това беше от нас. Това беше от нас. Моля, прекъснете връзката. Добре, аплодисменти.